на СО София срещу ЦСКА 128. Два отбора. Отбор специална техника 12-13 минути. Санев, съсредоточи се! На трето място Валентина Шахова, ЦСКА 128 София. На второ място Александра Славчева, Пекалевски Шасли Първово. На първо място Румяна Янева, ЦСКА 128 София. Награждаването ще извърши господин Явор Красев, генерален секретар на Българска асоциация по футбол. На трето място Георги Шахалски, ЦСКА 77 София. На второ място Русиян Миков, ЦСКА Коски. На първо място Християн Стоянов, ЦСКА Перник. Награждаването ще извърши господин Явор Красев, генерален секретар на Българска асоциация. Трето място Жоян Марчев, Пекалевски 61 ОО. На второ място Димитър Мухамади, Сепаканов СО София. На първо място Михаил Глинчев, награждаването ще извърши господин Явор Красев, Солидарност. На трето място Ангел Байрактаров, ЦСКА 97 Сол. На второ място Георги Сотиров, ЦСКА 90 Сол. На първо място Стат Манов, ЦСКА 90 Сол. Награждаването ще свърши господин Явор Красев, арена на Мишката. Сандев, 2 минути. Отбор Силов Тес, момчета, 12-13 години. Треньорите, които имат отбор да дойдат към трето игрално поле. Сандев, гърба търси. Силов Тес, момчета, 12-13 години. Владислав Василев, ЦСКА София. На второ място Георги Славчев, ЦСКА 97 София. Надолжен номер 4 да излизат отборите на ЦСКА 128
НСО София. За специална техника на дължава номер 4. И на първо място Даниел Дунчев. Сандев, една минута. Награждаването ще господин Ява Пазов, втори дан с футболна оркестра. Сандев, дръж още. Спари, момчета 12-13 години плюс 50 кг. На трето място Росен Геров, СДК Раков. На второ място Николай Цойков, СДК Нисъл София. На първо място Георги на СДК Соло. Награждаването ще беше господин Явор Пасов, член на управителния съвет на Футболната преса. Това са си бая кила.